Изолираните притулени местности сред гъсти вековни гори били предпочитани територии за устройване на свещен център според обичаите на много антични народи. Върху склона Стара планина на юг от село Веселиново в Смядовска община има една обширна скална тераса, прочута с името Софрата на Вълчан. По нейната повърхност са врязани разнообразни форми – дълги прави линии, ванички, разноформатни канали и странни релефи. Скалната тераса била превърната в светилище на древните траки преди около 3000-летия. То било посветено на великата богиня майка, олицетворена от планината и земята, както и на върховния тракийски бог. През деня те го виждали в образа на слънцето на небето, а през нощта за тях той бил огъня, който идва от света на мрака, от отвъдното. Богинята се му заченала и родила слънцето. После заедно с него сътворили света. Всяка сутрин изгряващото слънце оплождало земята, за да продължи живота в космоса. Централната част на терасата е заета от обширна зала. Нейният под е разделен на стъпаловидно изсечени ленти, които й придават вид на амфитеатър с изложение към изгрева на слънцето. Лентите са 10, числото, с което траките и древните гърци означавали рамките на космоса, както написал Хезиод, по-малко прочут съвременник на Омир. Холандският астрофизик Уолтер Люин показа със средствата на теоретичната физика значението на числото 10 в структурата на всичко земно и космическо, като мярка за всеобхватност. Преди него, в средата на първото хилядолетие преди новата ера, питагорейците се опитали да обяснят как 10 определя космическата хармония. Но няколко столетия преди всички тях, жреците, които проектирали скалното светилище на Софрата, приложили този модел в структурата на залата за поклонение към великата богиня майка и към слънцето. Възходящият стъпаловиден под показвал приближаване към най-свещената територия, където се намира олтара, Светая светих, или мястото обитавано от Бога. Залата на Софрата представлява хибрид между скално светилище и изграден от тухли храм. Такова впечатление създават високите стени и цокъла, украсен с коси щрихи. Те оповестяват на света, че това пространство е творение на човека. Древните поклонници на слънцето и на великата богиня майка се спирали пред залата, за да оставят оръжието си. Там събували обувките си, после влизали в светилището, носейки със себе си само даровете за боговете. Археоботаническите изследвания на насипите от скални светилища показват, че това били преди всичко ароматни треви, цели на брашлян, лозови, борови и дъбови клонки, а също хляб и зърна пшеница. Поклонниците преминавали по 2 ленти, изсечени в скалата, и стъпали в една от плитките ванички, които били запълнени с вода. За траките водата била средство за телесно и духовно пречистване. Тук те намокрили ходилата и ръцете си и заемали местата си по лентите на пода. Знатните поклонници, които имали важни постове в духовната и светската иерархия, се отправили към по-високата част на залата. Последните 3 ленти, които се намират в подножието на олтара, са отделени с плитък жлеб, за да означат едно специално пространство. Няколко столетия по-късно тази зона ще получи специалното название Дитон в архитектурата на гръцките храмове. В превод то означава, че това пространство принадлежи само на боговете. Вероятно тази зона била забранена за обикновените поклонници. Скалният масив в съседство повтаря нейната символика чрез троен цокъл. Олтарът е висок над човешки бой и при всички случаи наблюдателят, застанал в подножието му, не би могъл да види нищо от действията на жреца. Блокът на пръв поглед наподобява грубо оформена пресечена пирамида. На лицевата му страна са изсечени 3 много плитки стъпала. Те са нефункционални и очевидно имат значение само като символи. Познавачите на древнотракийската религия приемат, че тризначността отговаря на 3 сфери на космическото пространство – отвъдно, земно и небесно.
Като потвърждение на това тълкуване, на най-долното ниво е врязан плитък релеф на конска глава, но нейната символика ще обсъдим в едно следващо предаване. Тук имаме тройно повторение на 3 елемента – 3 подови ленти, 3 цокъла и 3 фалшиви стъпала. Стъпването на тези символи подчертава изключителната стойност на олтара, който така се превръща в космическа ос за връзка с боговете. Горната повърхност на олтара е съставена от различни пространствени фигури. Очертанията на гърба наподобяват куб, който на повърхността преминава в част от сфера, а тя от своя страна прелива в полукръгла площадка с права страна на изток. Върху площадката широки канали с различна дълбочина ограждат правоъгълник, разделен по средата от плитко очертана ивица. Дълбнатините на каналите превръщат профила на площадката в нагъната линия, която повтаря в огледален вид очертанията на насрещния хоризонт. Върху полукръглата площадка жрецът полагал висока масичка. На нея запалвал жертвения огън, за да изгори предназначените за боговете приношения. По пламъка и дима от тях правил своите предсказания, които се отнасяли само до обществения живот на селището или племето. В рамките на светилищата не било прието да се пророкува бъдещето на обикновените членове на племето. Северната страна на олтара се спуска косо. Тя е добре загладена и леко заоблена, за да може пепелта от жертвените дарове да се избутва по-лесно в ниското и да остане там видима за боговете, които гледат от високо. През столетията много поколения търсачи на съкровища са прехвърлили земните пластове в района на светилището, но въпреки това по време на археологическите разкопки открихме значително количество пепел по склона на олтара. Тя беше изключително фина, което означава, че на жертвения огън са били изгарени главно, ако не е единствено ароматни треви. Тази пепел била свещена и проломът не бива да се разглежда като място за отпадъци, а по-скоро като съкровищница. Този скален изкоп е достъпен от към залата, за да могат поклонниците да оставят там донесените дарове, някои от които били от прециозен метал, от глина, дърво и кожа. Полагането на предназначените за боговете предмети и храна в скалните процепи и ями идва от времето, когато хората обитавали пещерите. Скалата по северната страна на залата е сечена ниша с форма на обърнат надолу триъгълник. Вероятно в нея полагали дребни дарове, по-скоро растителни зърна и клонки. Обърнатия надолу връх на триъгълника се среща още в праисторическата култова пластика. С него бил означаван половият триъгълник на идолите на жрици. Към средата на първото хилядолетие преди новата ера, древнотракийските богове още нямали лица, нито тела. По това време те още по нищо не приличали на хората. Знае се, че по тази причина поне в праисторическата епоха те били означавани чрез графично или пластично представен полов символ. Така че малката скална ниша в северния цокъл на залата по всяка вероятност била място за полагане на дарове в името на Божествената майка. Поклонниците на великата богиня майка и на нейния син и съпруг Слънцето наблюдавали от залата свещенодействията. Съоръженията в останалата част на скалната тераса били невидими и недостъпни за редовите членове на общността. На тях ще бъдат посветени следващите истории за Софрата на Вълчана.